Сега, примерно, при монтажа имаме много външния вид и хората питат, защо нямате вътрешни. Имаме вътрешен ъгъл, който е дизайнерски и не всеки може да го използва сега. Той е малко по-голям, по-скъп, така да го кажем, но ъгъла се получава от само себе си. Просто като сложите двете облицовки една до друга, няма нужда от вътрешен ъгъл. Ето, погледнете как се получава. И като започнете и като приключите там, да, се става вътрешен ъгъл. Ако не искате, правите само акцентна страна, режете това перо, само е това перо, слагате тая завършваща или започваща лайсна, за да има завършен вид. Цвета на тая лайсна е във всички цветове на облицовките. Ето тук представлява тя в истински размер. Това е лайсничето. Ако е за акцентна страна или за някакво пано, започвате с нея, обкрачвате го цялото и завършвате с нея. За отдолу може. Да, може и за отдолу има и перваз. Ето го перваз за който И да започнеш с тях. Да. Нямаме точен размер, свършваме с една трета от паното. Може, да, няма. Режем Да, няма никакво. и завършваме с това.